Професоре, можете ли да ми разкажете за Кутайба ибн Муслим? Чух, че е изиграл голяма роля в ранната ислямска история. Отличен въпрос. Кутайба ибн Муслим е един от най-ключовите генерали на умайядския халифат в началото на 8 век. Неговият военен блясък позволява на халифата да разшири влиянието си дълбоко в Централна Азия. Неговите завоевания на Бухара и Тухаристан не са просто битки, те са ключови стъпки в културната и религиозната трансформация на региона. Какво прави Трансоксиана толкова важна, че халифатът иска да завладее? Трансоксиана, разположена отвъд река Оксус, е земя, богата на култура, търговия и стратегически градове. Тя е била мостът между изтока и запада, изпълнен с търговски пътища, които са свързвали империите. В началото на 700 години умайядският халифат вижда в нея жизнено важен регион, който трябва да бъде защитен. За тази задача е избран Кутайба, назначен за управител на Хорасан. Но първите му опити да превземе Бухара през 707 и 708 година срещат силна съпротива от страна на градовете държави, подкрепени от согдийците и турците. Как най-накрая успява да превземе Бухара след тези ранни неуспехи? През 709 година Кутайба се завръща с много по-пресметнат план. Той засилил обсадата около града, като прекъснал доставките и отслабил морала. Въпреки че защитниците се сражавали яростно, те не могли да издържат на непрестанния му натиск. В крайна сметка Бухара пада. Това не е просто тактическа победа, тя отваря вратите на Трансоксиана за по-нататъчна експанзия на омайядите и разклаща баланса на силите в Централна Азия. Какво прави той след завладяването на Бухара? Дали просто е наложил ново управление? Не точно. Кутайба е имал стратегически подход и в управлението. Той възстановил местния принц Тухшада, но под контрола на омайядите, превръщайки го в лоялен васал. Това помогна да се намали съпротивата. В същото време Кутайба насърчава ислямските практики, той строи джамии, насърчава покръстването и използва стимули, за да улесни културната интеграция. Той е знаел, че трайният контрол означава съчетаване на власт и приспособяване. Имало ли е някакви предизвикателства пред контрола му след това? Да, Тухаристан. Докато Кутайба стабилизирал Бухара, хефталитските князе в Тухаристан, горди владетели с дълбоки местни корени, се разбунтували. Те виждат в експанзията на омайядите заплаха и се надигат на бунт. Това не е просто сблъсък, а значителен бунт, който застрашава крехката власт на Кутайба в региона. Как Кутайба реагира на този бунт? С бързина и прецизност. Той бързо започнал поход в Тухаристан, като се движил по труден терен и изпълнявал блестящи маневри. Силите му изпреварват бунтовниците и в крайна сметка пленяват техния водач Незак Таркан. Екзекуцията на Незак изпраща силно послание, тя смазва духа на бунта и утвърждава господството на омайядите в региона. Това е учебникарски пример за военна и психологическа стратегия. Какво е дългосрочното въздействие на завоеванията на Кутайба? Кампаниите му полагат основите на вековно ислямско влияние в Централна Азия. Градове като Бухара се превръщат в центрове на ислямската наука, изкуство и култура. Сливането на ислямски, персийски и централноазиатски традиции създава богато наследство, което ще определя региона за поколенията. Кутайба не просто завладява, той преобразява идентичността на един огромен пейзаж. Невероятно е колко много визията и стратегията на един човек могат да повлияят на историята. Наистина. Историята на Кутайба ибн Муслим напомня как лидерството, амбицията и културната проницателност могат да променят хода на цивилизациите. Наследството му отеква във времето, оформяйки както граници, така и вярвания. И с това ви насърчавам, продължавайте да задавате въпроси, продължавайте да изследвате. Искате да подкрепите работата ми? Присъединете се към мен в Patreon, Buy Me a Coffee или KOFI, за да продължите да публикувате тези истории. До следващия път, останете любопитни, останете горди и останете исторически. Историята има още много какво да ви разкрие. До следващия път, любители на историята!